Как да предотвратим дразненето при бръснене? С подходящ план за действие, дразненето и оттоците при бръснене могат да бъдат предотвратени. Първо, уверете се, че брадата ви е добре намокрена. Никога не нанасяйте продуктите за бръснене върху суха кожа. Можете да използвате олиото преди бръснене с лавандула на Eshade. Второ, използвайте качествен крем за бръснене. Добрите кремове за бръснене образуват обилна пяна и не се пенят като евтините марки от кварталния магазин. Използвайте крем за бръснене с роза на Truffety Hill или His, крем за перфектно бръснене от Bio-Elements. Трето, едно от най-добрите средства за предотвратяване на дразненето е четката за бръснене. Използвайте четката за бръснене с сребърен връх на Eshade. Четвърто, уверете се, че нощчетата за бръснене са остри и че използвате самобръсначката правилно. В зависимост от твърдостта на брадата си, сменете нощчето за бръснене или самобръсначката на всеки 3 до 10 бръснения. Можете да изберете самобръсначка Fusion от The Art of Shaving. Пето, почистете и успокойте кожата след бръснене. Измийте лицето с топла вода и измиващо средство. След това изплъкнете с хладка вода и нанесете качествен увлажняващ продукт за след бръснене. Добър избор е Time to Energize, успокояващ увлажнител за след бръснене от Ahava. Открийте още козметика и продукти с грижа за кожата за мъже на Strawberry Net, свежата козметична компания.